Трудно ли е да се смени ЕГН имена на средностатистически българин? Търсим отговор на този въпрос, провокирани от случая с убийството на Мартин Божанов нотариуса и излезлите след това факти. Наживо от Велико Търново с юридически консултант по темата включваме Мартин Георгиев. Марти, здравей! С тези въпроси към адвокат Венцлав Фоти от Велико Търново, ползваме ви като юрисконсулт в случая. Как мога да си сменя аз името и да си сменя егенето? Толкова ли е лесно, толкова ли е просто, законово уредено ли е? Здравейте. Първо искам да кажа, че двете производства са коренно различни. Относно процедурата по смяна на име, предвидена е такава по съдебен ред, чрез закона за гражданската регистрация, по-конкретно член 19, който дава възможност едно лице да промени било собствено, било бащено, било фамилно име, в случай, когато то е опозоряващо, усмиващо, обществено неприемливо или важни обстоятелства налагат това. Това става по съдебен ред. Относно... Какво се прави? Жалба? Нещо подава? Да, се молба до съответния районен съд, излагат се конкретните обстоятелства и факти, вече съда преценява на лице ли са обстоятелствата, важни обстоятелства, усмиващо ли, опозоряващо и с решение се променя и съответно се вписва в съответните регистри на Национална база данни население. И такъв казус имал ли сте? Относно смяна на имена сме имали доста казуси. Това не е нещо, което не се случва. Още повече има хора, които имат и принудително сменяни имена във времето. Има чужденци, които желаят да получат български имена. Това е, така да се каже, отъпкана процедура и отъпкан път. Ти поспомням си близо срещу влията Манчестър Юнайтед е типичен пример. Именно, да, това е типичен пример, който по една установена процедура човекът е реализирал своите права и е пожелал да му бъде сменен, очевидно и получил съдебно решение в тази насока. Добре. ЕГН-то обаче там, това съдебно процедура ли е? ЕГН-то е съвсем различно нещо. За него не е предвидена процедура, по която дадено лице да има възможност да го сменя. На практика, като един от реквизитите в актовете за гражданско състояние, ЕГН-то се контролира, т.е. дава се от съответната администрация. И няма процедура, по която едно лице да поиска промяна на ЕГН-то. В същото време, обаче, тези актове не подлежат на съдебен контрол. Т.е. ако има една грешка в такъв акт, тя няма как да бъде установена от съда. Но има, така да се каже, вратички, възможности, по които едно лице може да смени, според мен, поне ЕГН-то си или част от него. И това е когато чрез производство за установяване на факти по реда на Гражданско-процесуалния кодекс, това лице установи, че са на лице дадени факти. Тоест, в едно такова производство, казано по-простичко, то може да установи примерно, че датата му на раждане неправилно е вписана, когато му е издаван акт за раждане. И когато има съдебно решение, което установява такъв факт, съответната администрация е длъжна да се съобрази с него. Т.е. длъжна е да отрази друга дата на раждане, съответно променя егенето. По същия начин стоят нещата и ако едно лице установи, че погрешно му е вписан пола, или пък когато става въпрос за осиновяване, тогава също е възможно да се даде ново егене на лицето. С осиновяването разбираш, че си осиновен след 10, 20, 30 години и тогава можеш да поискаш ново ЕГН. Не, при самата процедура и при самото осиновяване се дава ново ЕГН на лицето. По-интересно в случая е, че за всяка една промяна на ЕГН или на част от ЕГН остава следа в съответната администрация, в съответната общинска администрация, национална база данни население. Тоест, за да бъде променено едно ЕГН или част от него, трябва да има доказателство писменно на база какво. Т.е. трябва да има подадено заявление или съдебно решение. Това е много лесно проверимо кое лице е сменяло ЕГН-то си. Добре, т.е. аз сега съм роден на 10 февруари 79-та година, 45 години съм. Обаче майка ми казва, бе, ти май не си роден на 10-ти, ами на 9-ти. Това е основание аз да отида да кажа и хора, аз съм на 9 февруари. Това ви дава основание да заведете дело по реда на Гражданско-процесуалния кодекс за установяване на факти, да използвате свидетели в случая вашата майка, която да заяви тези обстоятелства и ако се установи, че това, което вие твърдите, отговаря на истината, може да бъде променено вашето. В общината и съм с ново ЕГН. Така е възможно, да. После в съда постановление и съм с ново име. Напълно възможно е да се случи това, да. Благодаря за този консулт, адвокат Венцлав Фоти. Чухте сами факти, аргументи за това как може да си смениш името по съден път. ЕГН-то е малко по-сложно, но пък имало варианти. Имало варианти, да. Очевидно за всичко има варианти. Благодарим на Мартин Георгиев за това включване. Темата продължаваме сега с моите гости.